Бездомните кучета на Панагюрище. Днес съм с Ваня Хрискова и тя като мен има 3 деца. Обикаляме из града и виждаме десетки бездомни кучета. А от тук минават и нашите деца. И мене ме е страх за тях. Да, страх ме. От 12 години ни успокояват, че този проблем ще се реши и че ще има приют за животни. За жалост, все още не му е дошъл реда. Стига сме се страхували за близките си. Няма да чакаме и да започнем действия след като стане инцидент. Абсурдно е да търсим решение с отрови или нехуманно отношение към животните. Затова ви обещавам, че на 1 януари 2024 година приюта за бездомни животни ще е отворен и ще функционира. Днес качвам снимка на кучетата. На 1 януари ще кача снимка на работещия приют. Гласувайте с бюлетина 72 за нашият общ дом, община Панагюрище. Купуването и продаването на гласове е престъпление.